Здравейте всички, аз съм Сандвича и съм тук. И това е просто един инфо клип, в който ще уточня някои неща, които просто не знам как да ги нарека, просто не знам какво да кажа. Първо, знам, че няма много хора, които ме гледат. И аз затова продължавам да снимам, за да има повече хора, които ме гледат, за да може да правя повече клипове и постепенно да се разпространявам. Не ми е мечта да стана известен в YouTube, но ми се ще да разбера какво е това усещане. Защото много хора са известни, като да, няма да изброявам случайни лица. Много хора са известни, но ми се ще да разбера какво е това усещане, защото те казват, че не е нищо особено, като гледам там тяхни клипове и всякакви такива. Но аз някои мои близки хора ми казаха, че когато правя клипове не съм забавен, което с тях не споря, защото очевидно и те са ги гледали. И затова се опитвам да стана по някакъв начин по-забавен, докато съвременно бъда себе си, което е доста трудно, защото самата моя същност не е забавна. До някъде много хора ми казват, че съм идиот, което на мен не ми харесва особено много. Даже може да се каже, че не ми харесва. Просто когато някой ми го каже, аз просто всички си мислят, че ми харесва да им казвам, защото просто ми казвам благодаря и се заминават. Аз почти няма какво да им кажа. Аз няма какво да им кажа и затова просто ги оставям да правят каквото искат. И съвременно това тях ги дразни, което не знам защо. Но това няма значение. В момента говоря за други. И да, както казах, това на мен не ми харесва. Чайте сега, кое не ми харесва? Не ми харесва, че някои мои близки хора ми казаха, че не съм забавен в клиповете и да, мисля, че ще се десетите. И това мен изключително много... На мен това изключително много ми стана гадно. И... да, искам да ви кажа... ако искате да ми помогнете да разбера какво е това усещане да си известен в YouTube, и ако си мислите, ако някой от вас, ако изобщо има хора, които ме гледат, някой от вас може да каже, че искам да събера пари, което не е вярно. В смисъл, ако си го мислите, твърдението ви мисълта ви е грешна. Защото аз, както казах, искам просто да разбера какво е това усещане. И да, общото това е, което исках да кажа. Абонирайте се, харесайте и ми помогнете съвременно. Аре, чао!